Как така се решихте да вземете едно бездомно куче? Какво ви накара да го приютите? Ами, намерихме го пред вратата ни до колата и така доста не стана жал, тъй като беше съвсем мъничък, не можеше да се храни и беше почти в безпомощно състояние. Оказа се, че има доста сериозна инфекция. И се наложи цяла седмица да ходим при ветеринар на инжекции. И така горе-долу владяхме положението и вече добре, храни се. Какво е отношението ви към приютите за животни в България? Ами, като цяло е хубаво да съществуват такива приюти, но наистина парите, които получават, да ходят по предназначение и да се полагат по-сериозни грижи за животните, защото според мен едно от такова кученце, ако беше попаднал в такъв приют, би умрял. Не мисля, че щяха да се положат достатъчно грижи за него. Според мен не трябва да се затварят напълно, но наистина да има някакъв контрол върху средствата, които отиват в тези приюти, защото има доста организации, дори и международни организации, които финансират тези приюти, дори с храни и с консумативи за самите животни. Така че може би по-голям контрол.